Ние сме на събитието на Академия на алтернативната медицина. При нас е доктор Заркова и ще изредеме няколко въпросчета за нейната любима билка и като цяло за билките. Можете ли да ни кажете, коя е вашата любима билка? Може ли да са 3? Абсолютно може. Трифала. Трифала означава трите плода и съдържа 3 изключително полезни за здравето плодчета, които са стрити и при нас идват като капсули на прах и съдържат растение, което се счита за най-богатия естествен източник на витамин С. Някъде расте ли тук в България? Тъй като интересът е много голям, Индия произвежда неимоверни количества и ги изнася по цял свят. Счита се, че може би ако трябва човек да избере едно нещо от аюрведичната медицина, то това е трите плода. А вие преди малко ми казахте, че много харесвате България, че е изключително плодородна, че много билки растат тук. Ако има една билка, която може да си изберете от българските, коя би била тя? Ами най-много обичам лайка. Лайка. Стандартно лайката. Какви действия има тя? Тя е много успокояваща. Единствено човек трябва да бъде предпазлив с нея при системна употреба, защото тя все пак има известни бактерицидни свойства, за да не компрометира микробиома. Но иначе е една от най-красивите, ароматни, успокояващи билки на България. България. Можем да заключиме, в крайна сметка, че България е една чудесна, плодородна и могат да се използват изключително много билки, каквито използваме и в нашия бранд Видас, изцяло натурални български напитки, изобщо няма бяла захар. Пожелаваме ви една прекрасна лекция. Благодаря.